И здравейте, хора! Аз съм Black Spy и днес ще играем Тривиадор! Както виждате, вече съм записан с друга програма, само малко ще се намаля. Така, как е? Даде възможно най-лошата база. Гледайте, в център. Дванайсти. Нямам идея. 20. О, да! Първо просто е за бързост. Ако бяхте видели, аз даже не прочетох въпрос. Просто това е... Да половина там кой век, защото само малко ще ми е странно някой да напише хилядни. Да. Може би, че да играят повече такива мобилни игри, не знам. Всичко зависи от вас. Явно е юни. Не е мая, юни. Бре, пак е този. Май си на нещо. Гатина снимка имаш. Искам да се заобреда много добре. О, не, тук трябва, защото е може тук. Да. Значи, хора, ако следващия ход този зелен, да прави нещо, има шанс да ме блокира. 15. Кажи ми, че... Година, бе! Ау! Хора, виждате ли какво става, като не се мучи в този клас? А? Айде, това ще играем. Айде, играй. Ай, това беше много, много лошо. Бе, явно синя не е фъка. Това е нещо бая ново. Хора, тук горе-долу е за бързо. Горе-долу нещо е такова. Ето се виждате. Аз съм... Да, най-малко да. Така, видиме, искам още да се заобграда. Зеления идва. Това не ми харесва. Така. Могалия. О, да, добре. Мисля, че това като е първо видео за Тривиадор. Се справям бая добре. Не знам. Yes! Yes! Вау. Така, сега ще играем. Тук. И ето тук. Моля, пусни ми го тук. О, yes. И трябва да махаме само едно. Е това. Окей, мисля, че хора за сега играта много добре се развива за нас. О, ес, аз съм първи. Тази тук искам тази да си я махна. О, не, това може да ме настигне. Как може? Всичко по 0 е 0 и... Май някой не е бил на училище. Така... Са синя. Синя или ме трябва, не или зелени, няма той други опции. Не знам. О, не. О, не.
Защо? Какво съм ти направил тук да идваш? Те ме започнаха да ме предзимат. Трябва да игра жокер. Извинете хора, просто бе жокер нямаше да стане. Защото ако той сам ме предземе... много. Да, е така. О, ес. Как само 4? Чао! Няма да ми липсваш изобщо. Ето ще бъдам. Не. Добре, това беше много добре от за мен, но не и за него. Чакай. Синя, май не е. Как си мисли? Извън игра. О, не. Това не ми харесва. Та хора, ще използвам жокера, извинете. Просто трябва да го бутна. Защото ако не го бутна, просто не знам. Yes! Вау! Сега ако... трябва да го взема. Yes! Чао! България е моя! Е, това тук искам да го разкарам. Хора, след 3 правилни отговора, може четвъртия да е грешен, ама... Бантън! Ще бие! Та! Явно никой. Ето тук това ще му го разкарам. Не знам. Не знам! Те знам някакъв си там втор. Кога е роден? Аз така да не съм енциклопедия. О, чакай, това Google ли е? Айде! Чао! Сега съм аз. Да не съм аз. Ей, хора! Мисля, че аз съм си на първо място. И съм на... това не знам дали е само в България. И съм на 10-то място някъде си. Окей. Ако това е така, ако тази игра ви харесва, оставете един коментар и се абонирайте за моя канал. Замислете се. И до нови срещи. Бай-бай!